Първата глътка кафе рано сутрин. Едно от тези малки и обикновени неща в живота, които носят истинска наслада за сетивата. Ако има едно нещо, което ми носи най-голямо спокойствие, то това е да мога да се насладя на кафето си в тишина, преди света около мен да се е събудил напълно. Момент, който с нетърпение очаквам всеки ден. А когато мога да го съчетая и с тези изгреби, просто магическо. Сутрините на Крит започват бавно и спокойно. Ранната разходка по плажа е като медитация за мен. Забравям за всичко, което се случва в живота ми през последните седмици и просто се наслаждавам на този момент. Това мултисензорно преживяване буквално ме изважда от мислите и тревогите ми. Мирисът на морска сол, слънчевите лъчи, лекият бриз. Повърхността на водата, която тази сутрин е като течно злато. Гладка и блестяща. Добре дошли в моя канал. Аз съм Тони и съм изключително благодарна, че сте с мен тук и сега. Ако за първи път попадате на мое видео, в момента сме за 1 месец на остров Крит заедно с моята половинка Станислав. През последните 12 години живяхме и работихме в САЩ и съвсем скоро взехме решение да пуснем къщата си там за продажба, тъй като имаме желанието да прекарваме повече време в България, както и на любимия си гръцки остров. Ето и линк към първия епизод от моя влог, където споделям малко повече за това. През някои от дните прекарани тук, обичаме да си правим еднодневни разходки из острова и да откриваме нови места. През други дни просто отиваме пеша до близкия плаж, подремаме на жезлонгите на тераста или се потапяме в приятната атмосфера на градчето, където сме отседнали. Днес решаваме да отидем до един от любимите ни плажове в региона, който е само на 10 минути с кола от Агиос Николаос. Волисма е голям и много популярен плаж през туристическия сезон, но в началото на май все още е доста спокойно и няма много хора. Разхождаме се, разпускаме за около час на плажа, става ни скучно и решаваме да хващаме пътя. Проверяваме Google Maps за интересни нови дестинации и откриваме, че съвсем наблизо има планински манастир, който не сме посещавали досега. Качваме се на колата и потегляме нагоре. От тесния криволичещ път се откриват страхотни гледки към залива Мирабел. Изкачваме се на 500 метра височина, където е разположен манастирът Фанеромени или на български Богородично явление. Нарича се така, защото легенда гласи, че овчар случайно открил пещера, където се явила икона на Богородица. Няколко пъти се опитвал да премести иконата и да я прибере в дома си, но тя винаги се връщала обратно в пещерата на сутринта. Така там бил построен манастирът. Първо слизаме да се разходим и до малък скален параклис, разположен малко под основната част. Обаче има малко пари за теб. Аз се опарих вече. Се нажуиш.
Исторически данни сочат, че мястото се използва за религиозни цели още от 1282 година, като през вековете е било укритие от пирати, център на съпротивата срещу Венецианската република, а по времето на турско робство тук е било създадено и тайно училище. В манастира ни поздравиха няколко усмихнати монаха и ни посочиха как да се качим до църквата, която се намира в пещерата. Вътре и чудотворната икона има два алтара в две отделни помещения, както и чешма с вода, която извира от скалите и се вярва, че е лековита. Енергията и атмосферата, които усетих вътре, са трудни да се опишат с думи. Силно ви препоръчвам да посетите това място. Надолу по пътя сме се засилили, все едно сме на рали и аз изнасям поредната си лекция, че трябва да се намали, да се кара по-внимателно. Общо взето все неща, които повтарям поне по 3 пъти на ден. И както обикновено, никой не ме чува. След обеда прекарваме в любимото си кафе в Агиос Николаос и си спредваме една разходка из града, защото тези сладоледи трябва да се изгорят някъде. Ето, че идва и нов ден, а с него и ново начало. Днес ви взимам с мен, за да прекараме следобеда заедно на една много спокойна разходка из малките критски селца в района на Агиос Николаос и Елунда. Без никакви конкретни планове, просто се мятаме на колата и отиваме до няколко нови места, на които не сме били преди. Идеята е да обядваме някъде, да пием по едно следобедно кафе и да се разходим на слънце. Ето, че отиваме на обяд в едно много готино сърце, в което сега никога не сме били и трябвало да има там много яка таверна. Оказва се, че заведението, към което се бяхме запътили днес, е затворено. Правим си една разходка по малките улички и решаваме да отскочим до съседното село, където сядаме за обяд. След вкусния обяд отново се качваме на колата и потегляме към следващото място. Самото пътуване е също толкова приятно и зареждащо, колкото и дестинациите. Днес нямаме толкова много морски гледки, но пък пейзажите са не по-малко идилични с зелените хълмове и безброй маслинови дръвчета. Хапнахме, пинахме по едно домашно винце и сега отиваме в една друга таверна по пътя за Елунда, която е с много висок рейтинг и с много яка гледка, така че там може би ще пием кафе и ще ядем сладолед. Хайде!
Тук спираме за кратка почивка. Изпиваме по едно фрапе, хапваме десерт и продължаваме по живописния път към Елунда за една следобедна разходка край морето. Предишния влог разказах за емоциите, през които преминавах последния месец, след като решихме да продадем къщата си в САЩ и да променим начинът си на живот. А сега, по време на нашите разходки, ще ви споделя малко повече за това какво се случва зад кадър. Много често, когато хората се местят от едно място, обикновено го правят, за да се установят на друго. Но в нашия случай не беше точно така. Зад решението ни стоеше желанието да имаме повече свобода, да разделяме времето си между различни локации, главно между САЩ, Гърция и България. В Америка и Крит щяхме да наемаме апартаменти под наем за по няколко месеца, а в България щяхме да отсядаме в семейното ни жилище. Общо взето, целият ти живот се побира в 4 куфара, които влачиш навсякъде със себе си. Знам, звуча твърде драматично, но поне ги влачим по красиви места, нали? За мен къщата не беше просто един имот и вещи, а дом, който истински обичах, беше моето си място. Даваше ми уют, спокойствие и сигурност. За 10 години прекарани там, мястото се беше превърнало в част от мен. Локацията, природата, комфорта, за мен това беше всичко, което някога съм искала. Или поне така си мислех до един момент. Но истината е, че малко по малко надраснахме мястото и познатия си начин на живот и бяхме готови за ново начало. Това, което обаче научих през последните месеци е, че за да отвориш новата глава, първо трябва да затвориш старата, а това никак не ми беше лесно. Островът действаше за мен като лечебна терапия, не само за тялото, но и за душата ми. И всеки един миг прекаран тук ме измъкваше все повече и повече от тъгата по миналото, притеснението за бъдещето и ме връщаше към този момент, тук и сега. Единственият момент, който имаше някакво значение, мигът, в който създавах своята реалност. Чувствах благодарност, свобода и увереност в решението си да продължа напред. И сякаш сърцето ми започваше да бие на нова честота. А същата вечер на терасата, докато наблюдавах как луната изгрява над морето с чаша розе в ръка, за пръв път от месеци насам почувствах неописуема лекота. Сякаш в един миг огромна тежест се вдигна от тялото ми. Няколко минути след това необикновено усещане телефонът позвъня. Беше нашия брокер от САЩ. Всички безброй малки проблеми и премеждия, с които се бяхме сблъскали покрай ремонта и продажбата на къщата, изведнъж се бяха разрешили с лекота. Случайно си или не, оставам на вас да прецените. А през следващите няколко дни събитията претърпяха още по-интересен и вълнуващ обрат. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен и останете с следващите епизоди на моя влог, където си говорим за нещата от живота такива каквито са и споделям моите преживявания. Очаквам ви следващия път, за да се потопим заедно в магията на остров Крит. До скоро!